Здравейте, приятели! Сега ще разгледаме. Един приятел ми подари биомикс. Това е тор, която съдържа микроорганизми, т.е. полезни бактерии. Тези полезни бактерии, ето продуктът е регистриран в България, тъй като това нещо се докосва до храна, именно трябва да бъде регистрирано. За какво е подходящо? За оранжерии виждаме, че е 100% натурален продукт, подходящо е за отглеждане на зеленчуци. Съдържа микроорганизми. Затова, както виждате и в самата опаковка, има дупчица, която служи за дишане на микроорганизмите. Има си надпис, че е натурален продукт. Тук има QR код, който след малко ще пробвам да сканирам. Това е разфасовка от 500 грама. Доста са изгодни като цена. Безопасно за хора, животни, растения и пчели. Идеално за мен в случая, тъй като мога да си подсиля терена, който се използва за органична пермакултурна градинка с този продукт и да му разнообразя самите бактерии. Има инструкция за употреба, как се размесва с пръст 10 към 1. Сега това е за биокомпостър, това е друг продукт, който се използва за по-качествено и по-бързо разграждане на компостируема маса, която, както виждате на самата снимка, е в някакъв контейнер, дървен в случая може би, или пластмасов, не виждам, но събира се на едно място и се добавя ето този препарат, който съдържа микроорганизми и отново 100% натурален. Тук е показана употребата му. Помага за разграждането на хранителни най-вероятно тук са бактерии, такива, които служат за разграждане. Тук виждаме външна тоалетна, компостер и биохрана. Коще за храна. Това е пък специализиран за оранжерии. Друг продукт на същата фирма, Биоефект, който, както и самите ето тези етикетчета подсказват, той е за оранжерии, но са показани и цветя, т.е. най-вероятно е подходящи за домашни градини. Продуктът съдържа бактерии, отново дупчицата, с която да дишат. Отзади е самата инструкция Greenhouses на старобългарски. Ето за оранжерии. Безопасно за хора, животни, растения и пчели. И последният продукт от серията, който ще ползвам, е този, отново за зеленчуци. 100% натурален продукт. Отново в разфасовка от 500 грама. Чудесна добавка за феновете на биоорганично земеделие, които не желаят да използват химия, да турят с химия, могат да използват тези препарати за обогатяване на почвата си с микроорганизми. Тези микроорганизми помагат на растенията, тъй като те влизат в симбиоза с самите растения и им помагат да извличат от почвата полезни за човека хранителни вещества и да обогатят самото растение. Тъй като тези, които са индустриалното производство на зеленчуци, е пагубно за околната среда, естествено и за човека, тъй като то се бори с микроорганизмите, с всякакви видове организми, иска да унищожи абсолютно всичко и на някаква магия, нали, в момента произвеждат само определени сортове. За съжаление, някаква част от тях дори са и ГМО, тъй като доматите, които в момента се продават в големите хранителни вериги, които са превзели пазара в България, не са домати, а са някакъв жалко подобие на домат, изцяло с вкус на гума, отвратителен вкус, но вкусът не е важен, той е важен
най-вече. Вкуса просто издава, нали, фалшивия продукт, но това, което всъщност стои за този домат, е една вода и някаква целулоза. В най-добрия случай. Това е в най-добрия случай. Няма хранителни вещества, тъй като хранителните вещества правят вкуса. Всеки, който ял домашни домати на село от биологично органично отглеждане, знае тяхния богат вкус. Понякога са сладки, понякога са солени, понякога самия домат започваш да го ядеш и първоначално е сладък, после става солен. Това е защото самото растение е изключително богато на определени вещества, които влизат в симбиоза именно с такива микроорганизми, които ги доставят от по-далечни части, нали, на повърхност на почвения слой. Различните видове микроорганизми служат за придвижване и дори някои пъти за синтез на определени вещества от природата, от гниещите, както показахме от компостера, от гниещите материали, които са биологични, като треви от миналата година, някакви съчки и така нататък, влизат в много сложни симбиотични процеси с самите растения и обогатяват тяхния състав. И това повишава тяхното качество и повишава тяхните хранителни стойности. Така че това е един страхотен продукт, който смятам да използвам. Въпреки че не се занимавам професионално с оранжерии, нямам още оранжерия, но ето тези другите, които са, защото и този, виждам ягоди за него, е нещо страхотно. Примерно това ще го използвам да си го сложа в ягодовите кули, които са керамични, са по-скоро някакви саксии такива. Ще го сложа и ще видим какъв ще е резултата. Абонирайте се на канала, за да видите следващите клипчета.